Ο κύριος Κάλφιν, για ένα λεπτό. President, госпожо комисар, участието в Шенгенското пространство означава поемане на отговорност. България и Румъния трябва да бъдат прияти, за да поемат своята част от отговорността, заедно с останалите страни членки за опазването на европейските граници. Знае, че в много страни членки днес темата за Шенген е чувствителна и предизвиква много обществени дебати. Тя получи ново значение през последните месеци с прилива на емигранти от Северна Африка. Факт е, че дори стари и големи страни членки бяха затруднени да се справят с емигрантския поток. Тези проблеми обаче няма да, решат като не се допускат България и Румъния. Точно обратното. Правилната реакция би трябвало да бъде укрепването на принципа на солидарността по отношение на емиграционната политика и ангажиране на всички страни членки с нейното провеждане. Ние трябва не само да дадем възможност, но и да изискаме от България и Румъния да поемат своите отговорности и да изпълняват задълженията си на външните граници на Европейския съюз. Комисар Малстрем спомена за доверието. Това е точно така. Правителствата на двете страни трябва да получат възможността да отговорят на предизвикателството и да докажат, че могат успешно да пазят европейските граници. Благодаря. И кирия Плам, за една лепто. Thank you, Chair. Dear colleagues, I would like to tell you that 1 month ago I came to Brussels by car. At the Hungarian border I saw a huge queue of trucks. As I remember, I counted 87. They were from Germany, from